Здравейте! Отново сте с канала на IT Business Solutions за презентация на принтери и мултифункционални устройства. Днес ще разгледаме едно такова на Lexmark MX310DN. От самото име се вижда, че то притежава дуплекс и нетворк. Т.е. може да принтира двустранно и може да се свърже с мрежата във вашата фирма или офис. Сега ще ви кажем някои от основните характеристики на устройството и ще ви покажем какви са консумативите за него, за да може да си направите сметка, след като купите самото устройство, какво ще ви е необходимо за работа с него. Първо да се спреме на характеристиките. Устройството може да принтира, може да копира, може да сканира и може да праща факс. Тонер касетката, с която идва, тя се намира ето тук и е за 2500 копия. След това може да си купите пълна тонер касетка за 10 000 копия, която при нас струва 89 лева с ДДС. Под тонер касетката има барабанен модул, който също е консуматив. Хубавото, че той е за 60 000 копия, т.е. може да си купите 6 касетки преди да трябва да го смените него. Хартията се зарежда тук. Принтера е направен с заключване, за да не може да бяга листа, и с ограничители отстрани. Сега да се спреме на някои от функциите на устройството. Както виждате на дисплея, в момента са включени функцията копиране и Settings. Сега ще изпринтираме от Settings един репорт, за да може да видите как принтира устройството. Устройството е доста тихо и бързо печата. Печата му е около 35 страници в минута. Сега ще ви покажем как копира през ADF, което означава автоматично ви се подаващо устройство. Ще сложим 3 листчета, за да видите как ще ги вземе по-отделно. В момента, който се сложат листчета в ADF-а, както виждате, индикатора показва, че има нещо. Когато сме посочили копи, единственото, което остава да направим за най-бързо копиране, просто да натиснем бутона Старт. Както виждате, скенерът е почти толкова бърз, колкото принтера. Изпечата 3 листа за 0 време и както виждате с перфектно качество. Сега ще ви покажем как е другия вариант да сканирате или да копирате. Това е стандартният начин. Поставяте просто листа на нужното място и пак натискате копи. Това е. Единственото, което трябва да отбележите, че сте приключили с работата.